2017 бял матов. Искаме да пробием в YouTube, ако съберем 1000 лайка, ще сложим още видеа. Вероятно ще са с картове, нали, състезания и всякакви подобни. Да, Нали? хайде да го вадим. Това е бял борд 10 инчов с широки гуми. Ще покажем ревю и тест в какво е добър и в какво не е. Хубаво е, че има две колони, от които и двете са много силни, и 4 LED фара. Тук и от другата страна. Има също книга с инструкции с него. Разбира се, гаранционна карта, зарядно, както и ключ. Устройство, което има 4 функции. Отключване, заключване, скоростна работа и скоростно движение. Сега ще ви покажем как се пуска. Отдолу тук има един бутон. Трябва да бъде изправен и го The натискаме. Bluetooth device is ready to pair. След това се качвате и карате. Ученето отнема около 5 минути и вече сте готови. Много проходимо. Сега ще ви покажа как работи дистанционното. Имате 4 бутона. Заключване, включване, този увеличава скоростта, а този на каране. Този е скоростта на маневрите. Така. Включваме. Изключване. Този го прави по-енергичен, а този бутон скоростта. Това прави самото дистанционно. Сега ще ви покажа как да се свържете с Bluetooth. Значи, влизате в настройки, става абсолютно със всеки телефон Bluetooth, включвате го и ще ви излезе Balance Wheel. Конектвате се, става много бързо и пускате някаква музика. Много е силен, чака удивително. Добре дошли в моята скромна католическа църква. Ето една госпожица се засила към изповедалнята. Изповядай се пред мен, а пък аз ще те пустя. Младежиците на Кен си ги напала сама и не е рядък феномен, дискомфорта в... Общо взето това е за борда. Недостатъците са, че за деца над 30 кг, ако си 30 кг, пак ще те дразни, защото ще вибрира и не можеш да го караш напълно. Другия основен недостатък е, че като се сглоби с HoverCard, не може да се изключва и трябва да се махне карта, за да се изключи. Ако искате видео с HoverCard и още много видеа, дайте по един лайк и се абонирайте за канала.